Здравейте, вие сте с Говори България. През февруари се срещат две общини. Община Якимово от северозапада, една община, в която всеки втори прозорец има решетки, защото много се краде. Една община, в която земята е изключително едрена, макар че преди всеки стопанин, преди около 20 години, има около 100 декара земя. Как тази земя на богатия чернозем така обедня? Другата община е противоположна. Карлово, където и кметство Калофер. Там пък не се краде, а основният поминък е животновътството. Как тези общини могат да срещнат своите планове и намерения? Това разисквахме през целия месец февруари. Сега обобщаваме зададените въпроси с събеседник, който ми се струва е най-подходящия за Говори България в случая, кмета на Калофер, господин Румен Стоянов. Той е тук и в качеството си на председател на Асоциацията на автохтонните породи, преди 11-я събор през септември да събере техните представители. Наистина, господин Стоянов, като че ли вие сте емблематична фигура за това трето издание на среща с експертите, защото по-своему сте експерт като председател на Асоциацията на развъдчиците на автохтонни породи, местни, овце, кози, говеда. Ще видим и кадрите от Калофер. Отново ще върнем лентата. В същото време сте кмет на Калофер, пък напоследък буквално пълнехте хрониките на новините в телевизиите и в медиите с подписката, която предизвика и до някъде смяната на образователния министър по темата хаос в образованието и кой подменя историята. Много поводи да си говорим с господин Стоянов, наистина. Аз и обаче ми се иска да започнем от една картина на Калофер като място на автохтонни породи. Наистина не мога да забравя изключителното качество на тези животни, които гледат там хората. А в Калофер можеш да ги видиш как на нишка се нижат сутрин от един дом. Дългокосместите кози. Кои са основните проблеми, които можем сега да обобщим след всичко казано през февруари за общината? За нашата, за от гледна точка на автохтонните породи. Може и за цялата Карловска община. Да? Там е работа, че аз мога да говоря почти за цяла България, тъй като именно, и навсякъде имаме да. Автохтонни породи, не са само в Калофер. В Калофер по принцип са две основни от породите. Това са Дъбинска и Средностаропланинска. И Каракачанска. Много малко Каракачанска. Да. По-малко искам да кажа. Но в останалите части на България имаме останалите породи, за които ни отговаряме. Наистина в Калофер овцевътството, така да се каже, има ръст. Поне за 10 години, които аз така по-наблюдавам. Вие сте от 6 години председател на асоциацията. Да, но преди той се занимавах така пак активно с овцевътство, с животновътство. Нали, помагал съм колкото има възможност с проблемите и така може би зато има избраха като председател после, с което вече 6 години активно се занимаваме. Цялата нашата организация, вече имаме над 25 000 бройки контролируеми животни. Това е всъщност един ръст. Голям ръст. През последните години обратно на спада, изчезването на животни в прехода. От начало, когато станах председател, бяха някъде около 8 000 бройки, сега са 25-6. Да. Това означава, че наистина има един голям ръст. Но, така тръгна изречението. Но винаги има проблеми. Проблемите винаги са с пасища. Сега, поне последните, най-така задълбочени при нас са с пасищата и мирите. Специално към Калофер и Карлово не са чак толкова големи. Има много малко хора, които не им достигат. Но, нали, сами разбирате пък, че и Балканът не е нещо разтегливо понятие. Няма как да го разтеглим, за да дадем. Единствения, няма как. Има обаче според нас, нали, според нашите виждания, решаване на този проблем, но когато се... Но какъв е аспекта? Във всяка община има различен, а и много сходни проблеми. В Калофер кой е проблема? Казаха ми, че ги дадохте наистина на реални животноводи. Това вярно ли е? Защото ще се проверява. Да. В Калофер може да се каже, че нямаме такива проблеми. Наистина е така. Не знам, може би защото по-така изкъсо гледаме нещата ли. Заставате за това? А да винаги, разбира се. Това и в новините може да влезе, защото в момента няма как голями така злоупотреби по общините. В общините като цяло може да има, но специално за Калофер съм убеден, че ако има някъде нещо изпуснато, по принцип да е дадено на хора, които нямат животни, това означава, че
дори не вярвам, казвам го. Поне всичко ние следим там, както с цялата асоциация, така и всички тези животновъди, които се събираме. Ако има нещо, те ще да ни го кажат. Поне до този етап. Кое всъщност стана проблема на ваш терен? Ето аз идвам от едно място, където рапортуват тази община, по-нататък ще гледаме, че скоро до дни, до 10 март ще бъде публикуван на сайта на общината плана, новия общ план за, за пасищата. И хората за 10 дни отново да кандидатстват, нали, за следващата година. Само, че хората не искат да кандидатстват, защото не се обявяват земи, които нали, са годни за паша. Първите година те няма да получават субсидии. При вас има ли такъв проблем и кои други? Не, при нас няма. Даже в момента ще раздаваме и ливадите, които са общински. За индивидуално ползване и за общо ползване. За индивидуално сме решили над 5 декара, защото едва ли някой ще се наеме да вземе под, под 5 декара някаква площ, за да е чисти и така нататък. При нас няма такъв проблем, но на другаде съм запознат, знам, че има. А кой е проблема с пазищата? Ние ще пуснем хората, какво казват. За калофер ли? Да. Аз ви казах, недостигът е от тази гледна точка, тъй като вече хора, които са заявили, имат вече правни отношения с общината. Казах ви преди малко, няма как от другите да вземем на новите, които сега искат наново да заявят. Те може и да са стари животновъди, но не са заявили преди. Знам няколко човека такива. Така. И сега даже ги насочих и им казах, ще се раздават и ливарите, така че участвайте там да си вземат. И преди всичко те да бъдат като приоритетни. Между другото, аз само искам да вметна, че в Калофер винаги са разбирали животновите. Няма така конфликтни такива нали, ситуации да се карат за земите. Сега всички ти се разбирали. Много рядко може някой да надигне някакъв така тон, но по принцип са, в Калофер са много така сговорчиви хората и се разбират. Е, те чувстват и вашето крило. Тук е място да кажем, че Асоциацията на развъдчиците на автохтонни породи е във вашия роден дом. Да, да. Това да. Ваша къща ли? Тази това си моята къща. В нас си го... Че там почти всяки втори, с когато правихме интервюта, се похвали, че при писането на и така плуването из бумажното море, да, да. документите им помага животновъдното сдружение Среден Балкан. Каквито така нужди имат, винаги се отнасят към нас и ние така широко ги посрещаме. И благодарение на целия екип, който сме създали, нямаме проблем за момента. Всичко, каквото трябва, на време гледаме да свършим на хората работа. Сега, това е издание, в което се гласува. Община Якимово или община Карлово, където е Калофер, за когато говорим в случая. И своите предпочитания и своята подкрепа за потенциала и моженето дават зрителите на SMS 1923. Може би за това така малко сдържано говорите за проблемите. Аз не знаех, че има. Сега от вас научих, че има някакъв състезателен характер. Съвсем условен. Съвсем условен. Да, да, и затова нещо като жокер за вас от тези незабравими лица. Аз кръстих репортажа Паша под Боте връх. Да. Да видим Николай. Стигаш ли до Боте връх, като подкараш през лятото стадото да пасат? Да, да, стигам и до Боте връх. Там пасат чак на Боте връх? Да. И джип до там не стига? И джип стига. Как да не стига, то си има път до там, ама ние с джипът се караме правеят необходимият багаж след това с конети вече. По пътеки, не по пътището. Пътят е 40 км до там. Почна да обикалям с конят по пътят. Какво е начинание да гледаш коне в България? При теб казваш около стадото главно, нали, са свързани. Обаче да се занимаваш с това... Конете се гледат от любов, пък овцете от цинат. Те сега се мъчат, честно ви кажа, се мъчат за каракачанска порода. Това не е каракачанска порода, това са вече... Прадедите мои да им са били каракачанска порода, ама тие коне нямат нищо общо с каракачанската порода. Козите? Еми, козите може би от и нас, защото те козите са дявол животните. Да. Винаги е готово да ти направи някаква била.
Ма ние направихме едно зимно изложение на автохтонни породи. Какво ли не? И тези най-отгоре, най-бавните, шарените, те пък какви са? Калоферска дългокосниста. Коза. Коза, да. Сега има един спор дали изчезва българската коза. Тази колко е българска и колко изчезва? Еми, аз откакто се помня, в Калоферска ги има. Uh-huh. А пък на други места по-рядко се среща. И много е красива. Какво ли е характерно за нея? Да? Еми, ето, вижте, тя е дългокосниста. Преди му ние затова ги гледаме, защото дават хубави пари за кожите им. Николай, незабравим образ. Зрителите ще могат да видят част от неизлученото интервю с него в рубриката Агротема на 5 март, приятели на Говори България. Все пак аз упорито си чопла по темата паша. Да. Значи Николай и други герои се оплакват, че често пашите не само не достигат, но се дават пасища, които са си гори. Трябва да бъдат почистени. А за да бъдат почистени, това са средства, които трябва да ги хвърли самият фермер. И зато и те на много места, още като ги погледна, се отказват и после няма как. Не може всичко да се чертае. Uh-huh. Аз тук искам да застъпя един друг проблем за горската паша. Която именно, пък, да. Горската паша, тя в момента още не е раздавана. И там цените са много по-различни, даже от общинските. Uh-huh. От общинските най-скъпо, да речем, съм чул до 9 лева, както и при нас. На декара пък горските започват от 20, даже и повече нагоре. Там трябва разценките наистина да се съберат и да се решат да се оправят. Иначе, особено пък горските са много по-в зле състояние. Смисъл да, такъв, да. Че са за хръставени, някъде направо са образувани гори и тези хора, за да ги почистят, трябва да хвърлят сумати средства, а няма да получат нищо. При положение, че получават 16 лева. А те трябва 22 ли някой ще се навие да ги вземе. Ма това е парадокс 22. Около Карлово няма зими. Може да, да се даде в Балкана. Когато се даде в Балкана, цената е много висока. Но то по принцип нашите животни... Те и козите животни... не могат по агроекология, по пастурализъм да, не, да се кандидатстват с кози. Да. Там за закон за защитените територии кози не дават въобще да, да влизат. Пък и на територията на Централния Балкан е абсурд. И постоянно поставяме този въпрос. Поне да допуснат на стадо по 5-6 кози, mm-hmm. които поне самият пастир, когато е на Балкана, да има какво да се издуи, как се казва, мляко за самият себе си. Ми сумираме вече две предложения, които, защото това е предаване не само да се разхожда, да, да прави репортажи, а да сумира експертната оценка. Казвате и с дългокосместите калоферски кози да може да се кандидатства по пастурализъм, мерка агроекология, 10-та, от Програмата за развитие на селските райони и планинската паша да не е толкова скъпо за декар. Планинската, да, наистина. Да, не горската. Горската, да, висок, защото да. При нас планинската вече отиваме в Централния Балкан. Uh-huh. Там са други правилата. И затова ви казах, че козите специално, ако има възможност, поне да пуснат по 5 там кози на стадо, тъй като сега не можем там много да си говорим. Имаме и диви кози, те също били ще правят, каквато правят и питомите. А правят ли? Еми, сега нека там експерти да си го кажат, но ние не можем да забележим чак такива големи разлики в, нали, в билите, както те казват, нали, че ще ни правят нашите кози. Така, каква че... е нашата позиция? Сега знам, че по закона и конкретните общински наредби по места се ограничава много броя на животни, които могат да се гледат в населеното място. И така изчезват планинските истински местенца и селца, свързани с животновътството. В Калофер обаче си се разхождат сутрин, да, станаха да. От среща 20 кози, излязоха си на нишка. Ами това колкото е хубаво, толкова и не. Да. Сега, ние, щом искаме да развиваме едно населено место и да развиваме в него туризъм, да сами разбирате, че не всеки ще се радва на тази гледка, която ви, да речем, харесват. И аз също я аз харесвам. Аз много. Аз съм задоволително, защото така съм си израснал и някак си ще ми липсват, ако ги няма по улиците. Но от друга гледна точка пък, нали, минават, цапват пътищата, не е приятно, въдят и бълхи и така нататък, което допълнително някакси голямо недоста за гостите, които... Но Калофер няма да е същия без тях. Абсолютно. Това съм убеден. Както не е същия без уния гантаджийски, заначийски, да, работилнички, сега направихме Ботев.
премиера ви даде 130 хиляди комплекс. 300 хиляди. 300 хиляди. Дойдохте в София и ви даде, нали? Да, да, да. И аз съм изключително много благодарен, ако има възможност да му благодаря сега. Сега е момента, да. Да, благодарен съм не само аз, цялата общественост, защото той реши два проблема тогава. И то национални. Единият, както казахте, за подписката, която за хаоса в Министерството на образованието. Ние не сме искали главата на министъра. Никъде не сме искали оставки и така нататък, но когато се срещнахме така очи, в очи с него, му казахме да стане той гарант, че това нещо няма да се случва, че няма да се сменя историята, че историята ще бъде така, каква сме се учили ни и така ще научим и децата. А може ли някой да е гарант по такъв... Той каза да, аз заставам като начин. Гарант. Значи, може. Много мъжки постъпи. Така, като намерение и помисъл. Но да, и още сметка... един национален така, проблем реши, защото Ботев не е само на Калофер, Ботев е на всички. И мемориалният комплекс е от национално значение. При... Още като ме попита колко пари трябва да стане това нещо, защото го знаете в какво състояние вие сте идвали. И аз казах по-скромна сума, така около 300 хиляди, защото преди той се говореше за 900, за милион и така нататък. Аз мисля, че с 300 хиляди още направим това, поне което трябва на този етап да стане. Това са стълбите, шадраваните там, градинки, пейки. Мисля, че ще се оправим с тези. Само средства. Комплекса или тази къща, която е била килийно училище, бялата под него? Тя се е към музея. Да, но тя но... е част от комплекса. Тя е част от комплекса. Комплекс, да. Ако има някаква нужда, аз поне външно не виждам, защото преди две години направихме там покрив, стана всичко както трябва. Около нея, градинките, това всичко ще се пипне, ще се направи. Което е много важно за нас. Добре. И за гостите. Тук това беше все пак една вметка. Защото аз исках да кажа, че прекрасен е комплекса, величавия скулптура на Христо Ботев, но онзи център, той кога изчезна? 50-60 години на занаятите. На занаятите, да. И то в действие. Умения, които могат да се пренесат. Ето в Карлово ги видях, в Бухаловия хан, в Патевата къща. А кой много... сега ги упражнява? Занаятите? В Калофер няма вече такива. Те изчезаха гайтанджиства. Няма. Има много малко хора, които се занимават примерно с тези прочути калоферски фанели, които на нас не виждате и на емблематичните наши празници. Взим това с сините тези такани, домашно таканите дрехи. То, горните, те са прекрасни, да. Те се казват калоферска фанела. Аха, така, имате ли си? Да, аз как, винаги. С нея ли свирите над барабаните? Знам, че сте човек, който... Не, имам и с нея така участие, но с нея бяхме при премиерата. Ага. Аз така бях облечен, както и с цялата група гайдарския ни състав и с други хора от Калофер, които пожелаха да дойдат тогава с нас. Бяхме така в носи и така бяхме решили още в Карлово, когато се провеждаше митингата. Аз много ратувам с това предаване. Имаме рубрика с колегите, с оператора Тодор Петров, като обикаляме сега с него. Рубрика Подвоя на историята, Гласа на бащите, всичко, което е здравата нишка на традицията. Обаче, исках да споделя с вас, че да чуем и на вашето мнение, като наш съмишленик. Не се ли спекулира понякога с тая нишка на фолклора, с раклите на баба? Всичко, което се изведе, изнесе нали, и мирише така на... На нафталин. На нафталин. Да. Ние го слагаме на копието на национализма и право напред към жълтите павета. Аз мисля, че до някъде това е начинът. Поне да си покажем, че уважаваме още българщината. Мисля, че това е един достоен начин. Иначе представете пък си тогава следната картина, ако тръгнем с някакви други музики, с друг фолклор, което тогава кой ще ни разбира дали сме българи, какви сме и за какво отиваме. Все пак казвате, това ни остана. Да, но и ние при нас в Калофер са много здрави нишките, едва ли ще изчезне калоферският дух. Може би на други неща е по-спекулативно, а при вас наистина е, нас е чиста монета. Да. Ние когато решихме да събираме подписи, беше сутринта, до обяд бяхме събрали вече към 1000 подписа. Тогава тръгнаха другите градове. Но от едно предаване, когато започнахме още по една от телевизиите, сутринта в 7 часа, 7.20 беше края, до 7.30 аз вече имах към 4-5 обаждания на колеги, които са видяли, и започнаха веднага.
И... Добре, сега да не ни обинат, че сбъркахме телевизията. Телевизията е AgroTV. Да. Нашия събеседник, уважаеми гости, е Румен Стоянов. Той е кмет на Калофер. Обобщаваме община Калофер в контраста на община Якимово от северозапада. Земи, безработица, битие. Ние не сме община, само ние сме кметство Калофер. Да, да. Кметство Калофер, да, прощавайте, да в рамките. От Карло пък да ни се обидат. Да, да, прощавайте и пред зрителите извинението. Кметство Калофер в рамките на община Карлово. Затова, за да има така нишка нашия разговор, предлагам да видим как е изглеждал все пак на барабаните кмета, който е добър изпълнител, познаван в своите среди и в цяла България. И още малко от гласа на бащите там на паша сред Балкана от Величка и Нейко. Прекъсваме за реклами и с кмета Румен Стоянов на кметство Калофер. Продължаваме, уважаеми зрители. Между небето и една изоставена розоварна, под високия среден Балкан, в безвремието, което може да е пустота, но може да е и любов, която съгрява, сътворява, дава име на чака на 20 години рожба и на още 500 овце автохтонна специална дъбенска порода, намирам този остров. Село Столетово, Карловско. Когато са започвали, тя е била на 16, дори не е различавала животните. Доим 2-3 месеца силният период и по-чекасваме на Балкане, че няма пасища и една скоро и гледаме животните и пашуват цяло лято на Балкане. И синта сваляме, ликуваме и почваме пак. Затваряме и храни. И колко на високо ги караш на Балкане? 1600 метра над морско равнище. Къде? Пасища. Стара планина. Да, в община Антон. Моето пасище е там, дадено от Централен Балкан, Габрово. И добре де, как, колко човека с тебе придружават стадото? Трима човека, от тук тръгваме, 3.5 дена път има, докато стигнем до пасището. Където замръкнем, там нощуваме. Замръкнем, свиваме животните, лягат, пасат, нощуваме, съмнили, ставаме, пак караме и така, докато идем до пасището. Докато ги закараме, прибим животни, прибим всичко от път. Но няма как, няма пасище. Няма трива, няма паша, просто... И кога се връщаш? Цялото пътешествие колко време трябва? Еми, цялото пътешествие до там 3.5 дена пътуваме. Да. После 3 месеца задължително на Балкана седим. 3.5 месеца. 3 месеца ни на Балкана седим. Това съвсем като дедите, едно да, време. Да, да. Еми, толкова ни... А на колко разстояние от тук това? От тук е на 80 км път. Правим един експеримент. Репортера вън. Разведете оператора Тодор Петров. Ето. Добре, заповядайте. Обикновена ферма, нищо, обикновена спалня. И това е хубавите ми цветя, както винаги насякъде мога да се похвала. Сега съм луда фенка на кактуси. Страхотни са, просто си ги обожавам. Обаче искат много работа и грижите. Същия начин. Така, това е и най-интересна част мога да ви покажа. От тук фермата, от стаите, които живеем, сме си оставили една малка врата, за да можем да влизаме по-лесно. И по този начин от тук си влизаме при животните директно. Харесвам тия фермата, удобна ми е, което е
невероятно за някои винаги се чудят защо имаме врата от къща до обора. Е, това беше страхотно. Просто, това беше десятката. Абсолютна изненада, не издържах, влизам в този разговор. Заповядам. Това беше абсолютна изненада, уверявам ви, уважаеми зрители на Говори България. Една ниша от дома влезе директно в този родилен дом. Винаги са ме питали защо тази врата не е затворена. На нас не ни пречи, въпреки че доста, да кажа, миризма от нея влиза в къщи, което някой път ме притеснява, идвайки приятели и отваряйки входната врата, нали, че живеем в тая ферма и така нататък, но моя мъж казва винаги, няма никакво значение, това е нашия живот, това е нашата ферма, на който ни му харесва, просто да ни идва. Това са агънца от декември месец. Декември, ово, те са на 2-3 месеца. Да, на 2-3 месеца. Страхотни са, нали? Е, един прекрасен хор, благодаря ви за това. А там са майчиците или са бременните? Не, там са майките, те ги отделят, за да могат да започнат да се учат да се хранат. Говори България продължава последното за месец февруари издание, когато се срещат община Якимово и община Карлово. Противоречива среща, равна с планинска община. Община, в която много се краде, има решетки на прозорците. Якимово и кметство Калофер в община Карлово, където пък нашия хазаин, когато на терен снимахме, ми каза: о, не се заключваме и денем и нощем. Кой сме сред наследниците на Ботев да влезе в чужда къща? Да, по принцип точно така си. Ние въобще не заключваме къщите. Много малко има такива битови кражби, но не е както в тази община Якимово. Те даваха така по телевизията направо разстройващи такива, нали, случки. Но при нас опазил не Господ, нямаме. Това е на вас ли се дължи? На страх ли се дължи? Или запазено добронамерено, запазена добронамереност? Не мога никога да кажа на мен. И нрав, да. Но това е все пак и до възпитание на хората. И все пак и начин на въобще на битовизъм. Да. Защото много малко хора примерно могат да се позволят да тръгнат само да крадат. Ние сме малък град, познаваме се, може би още от малки. Якимово още по-малко. Ние се познаваме, не знам, сигурно възпитанието е на първо место. Така да. Аз искам да върнем тази тема после за нрава, докъде стигна българина и за безработицата на финалната отсечка, но понеже видяхме Величка и Нейко, да завършим темата пасища, земя. Аз ги познавам лично, много трудови, точни, готини хора. Значи, аз с тях специално, винаги, когато съм се видяли, винаги са ми поставили този въпрос за пасищата. Знам, че е голям проблем при тях. Аз за това ви казах, Калофер не е чак толкова с голям проблем, но извън Калофер вече, нали, пак в обсегът на общината имаме проблем. Вие сама сте видяли и знаете. При тях, там наистина, кое е решението и предложението ви? Защото така вие предложихте 2-3 неща. Няма как вече да стане така, както ни преди го предлагахме, тъй като всеки, който си има вече територия пасище, е с договор и няма възможност друг да отиде там. Защото той вече си го е почистил, пък и самият човек, който е примерно Карловици, се качва в Карлово, заети са пасищата. Това е. И те са там на случайен принцип. Не е да се подредят примерно традиционно първо да бъдат изходните, които са последните изходни населени места, а може да бъдат и от други населени места. Така че това е един проблем. И, както при него случаят, наистина те са много отдалечени от Карлово. И това е неудобство наистина голямо. Господин Стоянов, обикновено животновърите и в другите общини при вас не е така силно. Те са по-одявлено само животновъри, ми се стори. Но обикалям други общини, където те си гледат повече и отглеждат и зърно, обработват земя. И оплакват се много от начина, по който се сключват споразуменията сега за големите масиви. По закона за собствеността и ползването на земеделските земи, зрителите знаят,
на AgroTV, че има доброволни, има и служебни споразумения. Да. И често служебните споразумения са, как да кажа, прикритото насилване да се дозагуби земята от малкия, средния, да се доуедри. И те пък така хората ще напускат селото, ще напускат Калофер. Калофер няма да го допусна, защото ние нямаме чак толкова плодородни земи и големи масиви, които да имаме такъв голям проблем. Но имате го, нали? Имаме, но не чак така, както извън Калофер. Защото самата земя не е толкова пък, нали, така добра в Калофер. Защото сме на по-високо ниво. Да, тя е полупланинска. Да, полупланинска. Тя е 8-ма категория. Но да речем, вече слезем ли в Карлово надолу, там е равно, по-плодородно. И там проблемите наистина са си по-големи, защото и апетитите са по-големи. Там големите арендатори винаги поглъщат малките, както законът за всичко. И така. Там, с розите при вас... И от Карлово, и в Калоферско се гледат рози. Да, и в Калофер... И стопаните споделиха, че е истинско недоразумение за декар рози, които нали, се обработва почти всичко е ръчно, да се плаща колкото за декар зърно субсидия. Да, това наистина е така, защото това наистина няма никаква логика. Но, като погледнем колко средства и колко труд се хвърля за розите, а пък за зърното е съвсем по-малко. Къде в тия проблеми с отношенията на стопани, земя, арендатори и традиционните култури общината може нещо да направи? Мислил ли сте? Аз съм мислил, но едва ли общината тук е фактор. Значи, поред мен тук е Министерството на земеделието. Правилата трябва да бъдат много добре обмислени. И там експерти да се кажат думата. Има си наредби, които могат веднага да излезат и да облегчат много неща. Така че общината обаче в този вид само да внимават, когато си правят договорите и споразуменията. От там нататък си мисля, че правилата отгоре надолу ще бъдат много по-добри, отколкото да се мъчат в Карлово само да си... Да. Така гледам какво е положение, защото знам, че има много тромави такива неща, които не са ли спуснат отгоре, само ще примятаме топката един на друг и няма да станат нещата. Разбирам. Прехвърляме моста към темата безработица и традиционен поминък с, все пак, говорим за Северозапада, визитка на община Якимово в област Монтана. Да направим сравнението. Община Якимово е много обичайна гледка жените да карат колело. Това е така, защото като селищна система тя е формирана от 4 населени места, разделени до сега с път помежду си. В кметството са включени и селата Дългоделци, Долно Церовене и Комущица. Земята е укрупнена, безкрайно надарена. Самото село Якимово е сляло предишните Прогорелец, Котеновци и Войници. Да тръгнеш из землищата им или по пътя за Лом, където в началото на века се е товаряла богатата земеделска продукция на общината, е като да ходиш върху съкровище. Колко ли богати, щедри и всеудайни, като даровете, които им са дадени, би трябвало да са хората на тази земя и китни да са техните домове? Наскоро бе запалено училището. Решетките по прозорците не са от затвор. От къщите на хората са. Иначе миналото на Якимово се губи далеч в древността. Той е възникнал върху праисторически антични пластове, част от фундаменталната основа на съвременната европейска цивилизация. Разлиствам част от книгата «Кратка история на Якимово» от Иван Георгиев. Премиерата предстои. През 1972 година тук е намерено известното тракийско съкровище от 10 сребърни и медни съда и украшения.
В този период, непосредствено след освобождението, тук възникват няколко големи чифлика от няколко хиляди декара. Внася се модерна за времето тогава селскостопанска техника, главно от Австрия и Германия. Добивите значително се увеличават, като на средно около 100 тона земеделски произведения годишно се изнасят за вътрешността на страната чрез близката ЖП гара Долно Церовене и чрез Ломското пристанище. Тук наши предприемчиви търговци дори закупуват складови помещения на пристанището в Лом, за да улеснят търговията с дунавските държави. Още в 1939 година в селото има 20 трактора и 35 вършачки. А земеделската продукция през пристанище Лом се отправя за цяла Средна Европа. За съжаление, не останаха много хора, които да са тук, най-вече поради липсата на големи промишлени предприятия, които да работят на работни места, защото разчитаме единствено на програми за заетост на този етап. И... Заетост в какво? Временна заетост. Mm-hmm. Говорим за такива временни дейности, които са. Това е основното. Какви? Ами, включваме се сега, например, този месец ни приключва една програма, която е социален асистент, насочена към хора с увреждания. Всичко, до което днес стартира и програма за младите безработни, които са до 29 години, ако не се лъжа, 40 работни места. Днес земята на Якимово е разпределена между двама крупни арендатори, двама средни и десетина самостоятелни по-дребни. Три са църквите в селото, или по-точно три са били. Днес действа Свето Възнесение. Църквата Свети Архангел Михаил е разрушена през 70-те, а до дни ще бъде завършено стенописването на църквата Света Петка. Намерението е да се превърне в манастир. Ориентирахте ли се? Нека ни помогнат лицата на Якимово и това невероятно момиче. Уча в Аграрен университет в Пловдив. Четвърта година. Разбрах, че ще продължиш и то така малко нетрадиционно в земеделието. Как? Да, ами мисля да участвам по програма, да посадиме тикви с баща ми, 10 декара и мисля да се развиваме напред само. На колко години си? На 22. Значи обикалям този прекрасен северозапад. Той е като да си гол, бос, гладен в златна мина. Да, така. Хората много се оплакват, но аз съм на мнение, че ако сам не си намериш работа и сам не си потърсиш да се издържаш и да си самостоятелен отрано, няма кой друг да ти го направи. Сам трябва да се справя с живота. Как се виждаш ти в бъдеще? Стоим пред едно училище, което изгоря. Пред няколко къщи, където мъже е бездейство. Виждаш картинката и ти, да. И ти такава е тук светла. Ами аз винаги съм светла, винаги се стремя да съм усмихната, понеже постоянно имаме работа с хора и няма как да си намусен. И за мен е много важно да работиш. Mm-hmm. От понеделник до неделя, сутрин ставаш, отиваш на работа. Това е най-важно. Мисля, че това момиче Ина от село Якимово в Северозапада е най-добрия мост към финала на нашия разговор. Традиционен поминък, невероятно минало. А сега и вие какво ще направите? Аз мога само да поздравя такива млади хора, защото и тя каза много съществени приказки, че сам не си ли помогнеш, няма кой да ти помогне. Между другото, аз искам да кажа, че в Кълфер не е така. В момента нямаме безработица. Наложи се преди няколко дена по молба там на 2-3 даже фирми вече имаме, които идват и им трябва работна ръка, ние не можем да им осигурим. Колкото имаш и всичко е обрано. Приятели на Говори България, мисля, че съчетяхме някои добри предложения от експертно ниво с господин Румен Стоянов, кмет на община Калофер и председател на Асоциацията на развъдчиците на автохтонни породи. Преди 11-я събор през септември, да, да, на автохтонните породи. Сега завършваме абсолютно в духа на видяното.
Животновътството е не само традиционен поминък, то е свързано и с много други занаяти и умения през миналото и отворена врата и днес. Дарованията и младите, една визитка на Калофер за финал. До нови срещи. Идната седмица ще ви заведа в община Кочериново. Тъй като не искаме всичко да е в музея, да е продължение, един не филм, а битие и днес, докато правите кафе на пясък в Бухаловия хан, как е било? Какво представя хана днес? Ханът е строен в средата на 19 век от Кирко Бухолов, който е бил ханджия и кръчмар. Сградата има геобразна форма, като на етажите са били разположени 7 стаи, които се използвали като спални помещения, с времето и като туристическа спалня. Наследява го неговата внучка Пека Попова, която след години го дарява на Общинобило дружество Васил Левски, които дълги години помещават тук в едната зала читалнята, първото карско читалище. Какво направихме сега с кафето? Две сюжетни линии да има. Да, значи кафето се слага една ложичка кафе, слага се водата и се заравя в песикта, след което се чака да кипне. И така е било в хана? Да, по този начин се е приготвило. В момента нали го правим в този съд. Иначе едно време са го приготвили в меден мангал, като загряването на пясъка е ставало посредством на горещени въглени. Кипва. Кипва, да. Като истинска, така. Като истина. Ами да, то си нормално варено кафе. Само че начинът на приготвянето е малко по-различен, нали? Самият начин на варене. Много е интересно това, което бабите са можели, което е бил живот в този хан. Сега има ли жени, които го продължават? Кой прави дантелите? Уменията, как са ги пренесли? Ами при нас са представени някои от характерните карлски занаяти, като такачеството, пластенето, калоферската дантела, плетивата на една кука, бродирането, дърворезбата, някои нали, от тези по-мъжките занаяти. Кой го представя? Карлски занаячийски еснаф. Тези жени го могат от бабите, от прабабите? Да, значи някои са самоуки, другите нали, в наследство го получават. Няма да си играем на шикалки, казват българските и българите. Какво е това шикалки? Аз съм го чувал от двора на Яворовата къща. Какво е това? Ето това, с това децата са си правили сами мастило, без да си направят мастило, няма как да пишат. Как? От жълът? Влиза, да, в жълъта влиза в още неоформения плод, влиза една оса, шикалкотворка, която променя формата му и състава му. Вътре се съдържа танин и след като децата нали, наберат определено количество, с помощта на син камък, техните родители са пресичали този танин, така се получава мастилото. Това е мини дестилерията от по-скоро време. Как е осъвременила? Как действа? Ще видим и старата. Мини дестилерията, която виждате тук, в момента е пълна с вода и с цвят от лавандула. Принципът е с този котлон, който нагрява течността вътре, се получават пари, които се качват нагоре, а от това тук идва студената вода. През месецата се получава една по-равномерна температура и по този начин накрая се получава розовото масло. Как е било? Сега така са тези, които правят проекти и развиват традиционното розово производство, нали? Те така действат. А как е било? Чия е тази дестилерия там? Сега ще ви покажа старата дестилерия, която е била на Павел Патев или Патю Хаджи Мичев, който също така е известен и под това име, основателя на тази къща. Принципа, който видяхте преди малко, е абсолютно същия тук. В този съд се слага цвета от лавандула или от роза. Също така има и вода, а дървата отдолу се палят, нагрява се самия съд. А в този съд отпред има хладка вода и когато топлата вода и хладката се смесят, се получава по-равномерна температура и от накрая излиза маслото, което трябва да се получи. Пише революционно възвание на тази преса и каква е тя? На тази преса, тя е старинна преса от 19 век, автентична, произведена в Виена. Може да изработите ето това свидетелство, което е за спомен от посещението в къщата на Райна Попович.
Какво пише и кой го е писал и кога? Това е цитат от Христоития или Благонравие, един труд на Райно Попович, който той превежда от старогръцки на старобългарски. От 1837 година е тази книга. Като той развива така, че тя да стане достъпна до българите, до техния дух. Колко е важно да я прочетем тези две изречения, можем ли? Трябва ние да съживим между нас учението, а то нас да съживи пред Бога и пред човеците. Защото то ще нас да научи, то ще нас да накаже, то ще нас да изправи, за да станем съвършени на всички добри и полезни работи. С това пожелание да ни отправяме към нашите посетители, да бъдат винаги в учението. Колко е важно. Точно за това знание, което трябва да е свързано със светлината. И на вярата, да. Знаем, че Райно Попович бил учител на Левски и на Раковски. Така именно те се запознават. На братя Вови Христогеоргиеви, на даскал Ботю Петков, на самия Петър Берони бил учител в Котел. Тук някъде Левски седял ли да се учи? Принципно знаем, че в къща Белия двор е било така нареченото ученолюбива дружинка, го кръщава Райно Попович. И по-късно вече, нали, тази къща я построява специално за неговото семейство.